Днес ще реагираме на Боро първи нощни птици. Боро ще е първият човек, който ще реагираме в канала ни. Като аз съм този отляво, който не може да говори и се казвам Филип, а този, който е отдясно и гледа тъпо е Калин. Идеята на канала е да пускам песни на Калин, които ме радват, а той да им реагира, като ключовото тук е, че каквато и песен да му пусна, той няма да я е чул, защото не слуша българска музика. И независимо една песен колко е стара, за него ще е чисто нова. Приятно гледане! Чуем. Роден съм в източна Европа, слушам негри от Атланта. Тук щеше да е топа, ако не търсехме аванта. Тук щеше да е друго, но нали пък диаманта. Под налягане чудо, тук това е варианта. Да станем нещо друго, ай да станем нещо друго. Чувствам се като нещо друго, ай да станем нещо друго. Преди бях идеалист, сега съм реалист. Да ми се чуй гласа от барабани, станах вокалист. Като видя някой малък надъган, знам какво си мисли. Представя си, че беше... Сега, то спич ли е Боро? Да, това е Боро. Аз нарочно ти Боро. пускам видеото, за да можеш да се запознаеш с артистите, да ги знаеш как изглеждат. Абе, то смяза на метаяга, бе, брат. Да, сега ще ти обясня. Той преди е бил метал, като Ай, е бил стига, малък. бе. Да, той свирива на барабани, но в последствие, нали, почва да прави рап. Не се да слушах. Да. Аз си знаем. Да, идеята, само да ти обясня, в момента в клипа е с дълга коса, той принципно е плешив, но като е бил малък, е бил с дредове и е имал дълга коса. Замяза ми на готика, брат. Не. Wild. различен малкия Борисле. Оттам започва, посяваш, това е почва. Посягаш там ли точно и ще те пренасочват. И ще те плашат с мутри, които режат кутри. И за някакви дребни къси продават своето утре. Много нощни птици търсят си храната вечерта. Някой ако дръгне да мърга, ще го разбера. Тук лошо и добро идват малко на ръба. Тук си авери, бро, после те е бъгърба. Тук е страшно като виница, тук е брашно като феникса. Акцента ми идва от Ларингса, бил съм загубен на Мерикса. Тук съм ръсни Балкани, не Германия, не Америка. Не е Китай, не е Русия, не е Дубай, ма не е Брусия. В Европа по всеки стандарт на пият, ни им с че не могат да пият. Така, искам да направим просто да отделя малко време на този лайн. В Европа по всеки стандарт ни бият, на ним се смее, че не могат да пият. Това е уникален лайн. Не, брат, много е добър. Много ме радва като цяло. По принцип, Боро се слуша заради текстовете главно. Нали? Той с това е добър. Не, между другото звучи наистина добре. А да, Няма да те забеляваш ли лъжа. българските нотки в песента? Отзад. В смисъл? Ами има в бита Чух български свирене. звуци. О, брат, слушал си е Black Metal Grim, брат. Да. Insane. Що се е променил, брат? Стани си така. Дубай, ма не е Брусия. В Европа по всеки стандарт на пият, ни им с че не могат да пият. Пандора хотия, пишета в нея, панелна идилия. Аз бягам като вия, цяла държава като тъмна алея. Виснал на косъм, гледай как съм люлея. И те кони, направям пас. Ето, виждаш ли го българското сега? Тути либен на фидан. Да се оправим, само един е шанс. Не съм сам, надявам се, че не съм. Роден съм в източна Европа, слушам негри от Атланта. Тук щеше да е топа, ако не търсехме аванта. Тук щеше да е друго, но нали пък диаманта. Под налягане чудо, тук това е варианта. Да станем нещо друго, ай да станем нещо друго. Чувствам се като нещо друго, ай да станем нещо друго. Измислят и разказват приказки, сторитейл. Стила ми беше тежък, преди защото бях по-дебел. Това референс ли беше към... Към кое? Брат, Snoop Dogg ли правеше този танц, дето е? Да. Нали? Да. Хванах го. Holy shit, брат. Ама това е песента по принцип. Това беше. Само да я доизслушам. Да. Какво пък е това? Това е корицата на последният му албум, песен за сватби и погребения. Това е първата песен. Схвана ли идеята на песента като цяло? Бего. Пак много не се заслушах. Не се ли заслуша? Да, обясни. Просто обясни. Ти с човек.
това е идеята и като цяло да станем нещо друго. Това се повтаря. Иска българския менталитет да се промени към това да не е толкова дребнав и да търси някакви схемички, за да оцеляваме. Да сме малко по... Не е толкова с байгани, ясно. Да. Накратко, да. Да. Беше яко, брат. Не знам, защо като почна нали, да рапира по-така, ама като се показва видеото, като беше метал в стаята и с всичките прилипи, не знам, брат, беше тегало, няма тегало. Да. Това е идеята. Това е идеята. Но той е един същ човек. Да, бе, един същ човек. В смисъл, идеята е да се покаже преди и сега как е. Да. Ето тук е... Не тук. Окей, чакай, може би да го намеря. Така, ето това е бил както е преди. И това е в момента как изглежда. Реално си изглежда така по принцип. Да. Insane. Какво ще кажеш? Брат, пак, нали, типичното, лежерно, нали, така, обаче пък имаше някакъв хайп. Окей, изкейфи ли това българското, което беше? Да, но това ще да кажа също, забравих. Кейф ме, когато сампълват някакви такива работи и ги слагат в музиката си. Примерно нещо от класическата музика и го правиш част от твоята песен. Това е брутално. Винаги ми звучи яко, защото, нали... той го знае. Брат. Да. Не, добре звучиш. В албума му от този Слади погребения има в някои песни точно това е идеята, да слага български песни или звучение в песните си, за да звучи по-интересно и различно. Не, добро е. В смисъл, много добър контраст е с по принцип, инструментална рапа и като цяло. Това какво се трап? Те я знам. Не мога да ти кажа точно. То българин? Не е българин, брат. Не е българин. Варненец. Да, той е Варна. Той е учил от Петър. Верно. Да. Па си кефа. И сега? Прави музика, брат, я знам. Damn. Колко гледания мислиш, че има тая песен? Песен, колко гледания мисля, че има? Боро си от известните има и преди. Боро първи, да, аз от тебе го чувам, няма как да знам. Те я знам, брат. Някакво 60 000? Или е много, или е малко. Не знам, брат. 60 000. Уоу! Нещо като 600 хиляди почти. Това ли му е най-известната? Не. Въобще не му е най-известната това. Въобще не му е това най-известната. Много. Въобще не му е това най-известната. Actually ме я знае, това е много. Има много по-известни песни, Боро, в принцип. В милионите стига ли? Да, има милиони. Браво, бе. Добре, българската гордост. Да не казваме само бангаранга, че ние е българската гордост. Това ще го къпна. Аз съм застрал. Anyways, не. принцип, перфектно, че спечелихме Евровисия. Както и да е. Какво ще кажеш като цяло? Изкефлята били си би я пуснал някаква така тая песничка? Едва ли. Ама някаква... от по-добрите в този жанр. Окей. Няма те лъжа. Да. Мисля, че е това. Мисля, че мога да приключваме. Да. Чао. Чай пина малко, да, няма вода.